За пета поредна година Община Добрич организира конкурс за коледна картичка, в който могат да участват ученици от първи до четвърти клас. В надпреварата миналата година се включиха над 300 деца. Представените за конкурса картички ще бъдат оценени от комисия по различни критерии. Ще се съблюдава за вложените в тях естетика, стил и оригиналност. Особено се поощрява самостоятелното детско изпълнение без помощ от възрастни. Крайният срок за предаване на творческите работи е 27 ноември. Ще бъдат отличени трима от участниците, чието имена ще бъдат обявени на 1 декември. По традиция, картичките от конкурса биват изпращани до партньорски градове, дипломати, фирми и организации в Добрич, страната и чужбина.